И както завърших предния епизод, така започвам и този с здравейте, добро утро. 13 юли, 26-та, понеделник. Плана за тази седмица беше един и сега леко го промених, защото преди точно 10 минути резервирах една почивка до Банско, семейна. Ще направим един семейен лагер. Децата ще се учат да плуват. Аз ще се опитвам да ги уча да плуват. А аз самият ще побягам малко в Пирин. Разбира се, отиваме да си починем от работа, аз и майка им. И да си потренирам специфично. Реално днес чувствам се много добре. И така и ще си остане. Разбира се, след работа един крос тренажор, лекичко, по-лекичко от миналия път. Колкото да раздвижа кръвта, нещо да съм правил, нали, да не е просто седене. След това искам да съм максимално свеж утре, защото утре, надявам се и времето да е с мен, отивам сутринта преди работа в Маслово на стадиона по пистата. Искам да направя теста на Корос 40-минутния. Да видим какво ще покаже, да видя какви зони той ще ми изкара. Искам малко да са ми по-ясни. Да видя моментното ниво грубо. И да видя този тест, защото никога не съм го правил. След това в сряда запазил съм между 15 и 18, т.е. 19 се прибираме. Де факто в сряда ставам, правиме си по едно леко бягане с Антония. Разбира се, пак ако времето позволява, не е всичко на всяка цена. Едни 7 км лекичко по асфалта ще направя. След това се товариме и тръгваме към Банско. Децата ще се научат ли да плуват. И така, ще има кратки влогчета и в YouTube, ама това минало, вие ще сте ги видяли като иде на този епизод, така че... Аре! Добро утро! Вторник. Вчера почивах, изобщо нищо не съм правил. Така че сега отиваме да направим теста на Корос, да видим какво ще стане. Айде, потегнем. Старт на теста. Първи 5 минути е леко. След тия 5 минути имам 25 минути с 4.40, 5.10 пейс. И след това имам 3 минути по-бързо, 3 минути още по-бързо. И вече от 25 минутната сесия остават още 11 минути и малко. Там някъде. Много е жега. Мислих си да правя теста без вода, но няма да стане. Сега ще пина малко. После към края 2-3 минути, като остават още малко. И през по-бързите няма да спирам. Емо легенда на футбол в Кестенбридж. Шума напъва десния прасец. Невероятно нещо от обувката. Не стъпвам как трябва. Това беше теста. Сега е време за един стречинг, леко разтягане след тренировка задължително, както знаете. После на работа. Много добра обувка,
с много добри чорапи. Общо взето е така, разтягам. Виж, след леко бягане, пак е добре да се разтяга. Еми, трешхолд пулс 170, трешхолд пейс 4.25 кара бързо на Прима Виста, което ми излиза сега веднага в Страва. Време е да бързам, че да не закъсням за работа. Вече 15 юли, ден преди рождения ден. И е 11 без 10. Направих си едно леко бягане. Зона 2, горна зона 2. Над нас стрелче, 9 км. Отиваме сега да запишеме Алек, големия осмокласника в едно училище и продължаваме. На къде отиваме? На Банско. Семен, лагер, Банско. Ама и почивка. Еми, така ли? И ще ли с нас? Ама не можем да я покажем. Да. Си легнала. Ето кис. Какво ще правим там? Ще се научите да плувате, нали? Да. А баща ви ще се учи да бега. Бива много хареса реката. Погледна го! Само са умряли. Тата, снимай вътре. А, да. Това е яко. Да пази Банско чисто. Не е така, Сажоро, не е нужно тук да се пада. Имаш мощчета? Ами, това не бъде. Де да пял? Фонтанчето пил бе. Смотри. Морена. Ще прескачам по целите. Не мога. Кой е това, Жоро? Кой? Пайскеленарски. Браво. Ще има и църквата да видим. Има толкова. Искам и аз да съм топлия лек на някъде да не ме. Къде жената я взе? Какво? Продадохме я. Абе, За 4 не, думи, лева. Гледай, тя ще слина. Там тя ще легна. Тя се ни я даде. Няма да. Ние я дадохме на. Това. Се ушли за настоки. Да. Къде е? Много яко. Жоро, къде е скривалището? Ето за стената. Зад стената ли? Айде да ходя да го покажа. Мамо, Скривалището е тук зад тази стена. Ето го скривалище. влезем в школка, те стигнат там за влезем на малко. Аз искам да влезем там. Какво ще става, ако се пусна? Да, голяма. Голяма колка. Добре ли? Бе, снима го. Но представете ли го?
И насам се минава през покрива. Много е яко. Вече от другата страна. И Зора вече си купи нещо. Да. Вчера няма да излезне после от апартамента, аз съм сигурен. Значи на всички много ни харесва. Биво, харесва ли ти Бланшко? Да, много. Супер! Отиваме вече да се настаниме. Искаш да ми помогнеш? Добре. Айде, взимай ключовете. Нали помниш? Ти не помниш да взимате тази сордичка. Да помня. Да видиш, да ти го покажа къде е, да знаеш. Да го помня. Да, ето тук влизаме. Сме навътре. Не е навътре, тук дясно наш. Да, е тук. Давай. Не. Добре. Нашето си апартаментче. Я отивам да погледна нагоре. А да ги покажем ли като ти излиза? Ми да, те защо дойдат, нека там нализаш да се погрижат. Кухничката. Тук ще са дечурлигите. Това ни е верандичката. Шерин прегря. Страшно. И горе легло с Вътре ще слагаме. баня. Звъничка. Топ. Добре. Тук се намира. Нормален кенеф, няма какво да му гледаме. И е тук хотелчето с спа зоната и там отзад е външният басейн. Много хубаво. Аз ще се бяга утре насам. Май Отиваме си на речи, басейна. май си речи, ще се намисли. Почему? Ще оправя. Ударих се. Не! Е от тук, тате! Е от тук! Давай. Айде, бе! Значи плана е, отидем сега отвънка на, може да откажем лежа, не? Басейн и се връщам тук да курите на топка. Защото отвънка наистина се бъде. Ама се свиква! Добре си, добре. Ей! Добре. Това утре след бягане ще е топ. Тоня, страх от едно истинско рекавери. Това утре ще е много готино. Добро утро. Днеска на бягане до хижа Яворов. Общо тук нагоре почти 14 км отиване и връщане. Тренировка е терена с щеките и после навратно. Вече перфектно. Допивам кафенцето и тръгваме.
все още на приятния наклон. Приятното равно. Тук отдолу направо е страшно. Много изоставени сгради. Големи комплекси, по-малки постройки направо е ужас. Всичко е зарязано. Е така. Бетон. Заеви. Сега гледаме табелка с жена ми. 1000 евро в 3 часа. И тя си направи 2 км насам, сега ще се върне. Леко да раздвижи. И викам, хайде аз след малко идвам. 3 часа до тази хижа. Ма викам, това за туристите, викам. Аз ще съм една идея по-бърз турист. Да видим колко ще тази една идея. Природен парк. Колко са? Толкова изоставени има и тук още строса. Баси майката, бъде. Заеви. Като почна да си щакам по телефона и да се мотая, се изнервям. Уж на тренировка съм дошъл. Сега схождам. Първа панорамна гледка. Бати красотата. Шубето е голям страх, ама няма ме дават по новините, мене баш на рода ми. Че звука беше само от някакви тежки стъпки. Клоните, как се чупат. И все едно е тук, ако карам нагоре, е така вдясно, трябваше да направя едно завойче. И оттам се чуваше от гората си горе. Викнах, седнах, никаква реакция. Викам, това не е човек. Мое друго животно да е било, ама не ме се рискуваше. Баш на рождения ми ден. Сега тук не е толкова страшно, тук си пътя го е. На път за хижа Вихрен. Да се издигава нагоре? Ето на нас. Не знам дали се вижда. Ма се ходи към косата. Над хижа Вихрен. Под Връзлиха.
Може ли аз? Добре. Времето се влошава и ние ще манджиме. Манджи пянджи. Добре, че не взехме шера. Озвучен ясно си. Кюфте. Бабата с манатарки. Пил. Много добър. Татаратара. Също съм пил. Много смогнем с тази храна. Зайло. Другото Може ли да намекахме. държа? Праяс. Може ли да държа? Да държа. Искам да държа. Искам да държа. Я може. А как се снима? Бати тук с бузи долу как трябва. Нека пъстане от колко. Петкам. Са долу ще ни е жега. Джуко. Бати скапаните такива. Ето готов напал. Храна. Дай. Храна. Бабени. Ръну. Добро утро. Ей, това е. Да станеш в 5:30 и вече 7 без 5. Бати управянето, бати кафето. Взимам ви с мене последен ден в Банско на едно приключение. По принцип имах един трак. Вчера си го направих, трябваше тук да оставя колата и да качвам от Банско нагоре по пистите до Вихрен, Хижа Вихрен и там до Връх Вихрен и обратно. После реших, че ще опитам да се кача горе до паркинга, където е бариерата и спират колите. Евентуално. И оттам да бягам до Хижа Вихрен 4 км и нещо и малко. Да кача Вихрен, да се спусна отново до колата. Оттам да кача Тодорк. Малко по-тегаво. 1 км по-дълъг от предния план и около 500 метра по-голяма денивелация. В крайна сметка нещо не ми е как трябва, има някакви болти тук около стомаха и аз не знам какво е. Ще видя изобщо как ще мине Вихрен и може да си остане и само той. Не ми се иска, но в крайна сметка как се чувствам така. Отиваме на Вихрен. Вече нямаме мъгла.
Кажи чао, Бибо. Не, чао, чао, чао. Това беше за тези дни. Чао, чипката.